Това е история, започнала с един бащин съвет. Историята на Луиджи Лаваца, който бил достатъчно любопитен, за да събере сортове кафе от най-екзотичните кътчета на света и да ги съчетае. Той бил магьосникът, създал първата хармония от вкусове. А какъв бил съветът на баща му? Живота винаги има какво още да опиташ. Вече в България. Наслади се на Филтро Италиано, новото филтър кафе от Лаваца.